Блажено заспиване да Господи вечен покой на душите почнат на Твои тръби, почнали в наводението Стефан, Зина, Иванка, Йорданка, Магдалена, Тодорка, Марин, Макулеанка, Илиан, Зоя, Сулейман и съхрани тяхната памет вечно. Чрез молитвата на Юв Бог казва: добре, няма да унищожат тези градове, но идете в тях и ми намерете поне 10 праведника. Отишле, пратениците не могли да намерят. Бог, връщат се при Бог и пак го молят: молете се, не наказвай тези градове. Добре, казва, съгласен съм. Втори път ги праща. Поне 5 човека. Така беше положението при нас. 100-хиляден град, едва се намериха 10 човека да дойдат да благодарят на Бог за всички добрини. Ами след като не искаме да благодарим на Бога, след като не искаме да признаеме нашата греховност, поради която получаваме тия наказания, вие сами се направете размисъл върху тези мои думи. Амин.